Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси, като в тази сесия ще се спра на три въпроса, които всъщност биха могли да бъдат обединени в един. И този въпрос да звучи горе-долу така: възможно ли е след оттеглянето на Бърни Екелстън формулата да се промени, кои са неговите заместници, какво ще стане, има ли начин Бърни Екелстън най-после да се оттегли от спорта. В същото време нещата са обвързани и с това как трябва да се промени отново Формула 1, така че да стане по-интересна, като примерно Камен Янков пита: възможно ли е Бърни Екълстън и изобщо всички във Формула 1 да върнат по-големите задни крила, какво ще стане, ако се върнат и старите V10 двигатели, как Петър Борисов пита: ако Бърни Екълстън бъде сменен, дали нещата ще тръгнат в правилна посока или ще останат същите, какво е моето мнение, без да омаловажава труда на поколението нови пилоти. Вярно ли е твърдението, че те вече не карат полусета, карат като роботи? Значи, общата тема е отново за бъдещето на формулата и естествено значението и влиянието на Бърни Екълстън върху нея. Значи, темата е пак свързана с това какво и как да се променя в формулата, за която говорихме съвсем наскоро. Първо, дали формулата ще се промени, ако Бърни Екълстън си отиде или ако бъде отстранен по един или по друг начин. Със сигурност Формула 1 ще бъде различна, ако Бърни Екълстън вече не е човека, който управлява спорта, така както бе в последните 30-40 години. Със сигурност ще има нови сътресения, със сигурност ще има нов начин, по който спорта ще се управлява. Дали и кой ще замени Бърни Екълстън, е един много труден и сложен въпрос. Едва ли това ще бъде един единствен човек, така както бе Бърни до сега. Със сигурност най-вероятно ще бъде изграден някакъв консорциум от възможни много важни играчи в спорта, притежатели на търговските права, участници в спорта, ФИЕ от трета страна. Вероятно ще бъде създаден някакъв съвет, може би в чисто спортен план човек като Кристиан Хорнер. Най-вероятно Кристиан Хорнер може да бъде част от този съвет, но няма да е единствен, няма да е новия Бърни. Нещата ще са различни. Сега, дали връщането на по-широките задни крила и на двигателите V8 ще направи спорта по-атрактивен? В някаква степен със сигурност. Със сигурност колите ще станат по-широки, гумите ще станат по-широки, ще стане по-трудно за пилотиране. След всички тези мерки, за които в момента се говори, 2017 година, всичко ще бъде в тази посока, отново върнато назад като изглед дори на самите автомобили, ще станат по-бързи. Това ще направи в някаква степен спорта по-атрактивен. Но пак, връщайки се на голямата тема за това, всичко това ще направи ли отново Формула 1 толкова атрактивна, колкото беше, ако отново има само един победител, едва ли? Значи, пак трябва да бъде разгледан спорта като възможности на участниците в него и дали е възможен компромис между всички тези много страни, които в крайна сметка са заинтересовани от неговия успех, включително организатори на състезанията, ФИА, телевизии, участници в спорта. При всички случаи историята показва, че компромис винаги се намира и трябва да се намери, за да се върви напред. В огромна част от спортовете, които имат световен успех, като баскетбол, NBA, Националната хокейна лига, първенствата на Великобритания, първенствата на Италия по футбол, подобни компромиси са намерени, а там има не по-малко огромни интереси, не по-малко себични хора с адски много пари, които искат да успеят. Но по един и по друг начин, пак връщайки се на тази тема, говорих съвсем наскоро за всичко това, за разпределението на възможностите между отборите, тя да се намери някакво златно сечение. Дали това ще се сбърни или без него, честно казано, мисля, че едва ли има някакво значение. Дали Бърни сега ще се освободи от CVC Capital и ще вземе други партньори, с които отново ще бъде управляван спорта по един сходен начин с това, което имаше до сега, това няма значение. Самия Бърни е абсолютно наясно, че спорта трябва да се върне към спортната си
същност, т.е. че трябва да има състезание, трябва да има по-изравнени възможности, а това е свързано с ресурсите. Пак се връщаме на тази голяма тема, че няма как отборите, които дават най-големите пари, просто да бъдат победени от тези, които дават с пъти, десетки пъти по-малко пари. Трябва да, разликата в възможността за успех трябва да е по-малка, а това се постига трудно, но не е невъзможно. Пак казвам, всичко това, което показва историята, означава, че тогава, когато компаниите, дори Мерцедес, Рено, Ферари и Фиат седнат на една маса, за да постигнат общ успех, те има начин, по който да го намерят, и това е, което според мен е, ни предстои да чуем, защото пак казвам, всички тези неща за двигатели V10, за широки гуми, гладки, за всички тези неща са прекрасни и ще направят със сигурност състезанията по-интересни. Най-важното е да има отново възможност отбора на Уилямс да печели, отбора на Макларан да печели, отбора на Ферари да печели, отбора на Джордан да печели състезания, и тогава има онзи интерес, за който всички отново мечтаят. Благодаря за вниманието, ще бъдем пак заедно с следващи ваши теми.